Чудиш се, каква е разликата между Severity и Priority? Не си сам. В началото е малко объркващо. Severity е колко сериозен е проблемът. Например, бутон за плащане не работи. Това е критично, защото спира потребителя да завърши поръчката. Дори да се случва рядко, щом пречи на основната функция, тежестта е висока. Priority е колко спешно трябва да се оправи. Представи си правописна грешка в заглавие на началната страница. Изглежда зле, но не пречи на работата на сайта. Тежестта е ниска, но може да има висок приоритет, защото е видимо и създава лошо впечатление. Мисли за Severity като за колко сериозен е проблемът, а за Priority колко бързо трябва да реагираме. Живееш във Велико Търново? Имаме нещо само за теб. Вземи 30% отстъпка до 20 април за всички модули на JQA Academy. Промени бъдещето си сега. Как да ни намериш, прочети в описанието. JQA Academy – устрилка за проактивни, за QA специалисти, които искат да се отличат.